Удари го, мамо. Не го удари. Ай, как удари го с главата? Го удари, той затова се разсърди. И се кара. Скари се. Виж как се кара. Мами, що се караш така на цветето? Тя не е искала. Бабо, гусни го, ма лекичко, бабо. Гусни го, лекичко. Гусни го, бабо, че плаче. Ей, това е много важно. Той си падна от смущия. Мами, караш ли си или говориш? Какво правиш? Говори, вече не се кара. Аз малко да гепи Леля за косата. Я кажи, Цвети, къде еш? Ой, живо здраво. Абе, вие двамата нещо. Ой, живо здраво. Разтихахте, милички. Цвети, гусни бебето, бабо, гусни го. Ей, тук по ръчичката, я го погали. Гусни го, бабо, гусни го. По ръчичката. Гусни го, пилата. Бебе, Леле, бой си.